Елин Пелин. Гераците. 8 глава. Павел не дочака края на отпуската си, а замина. Животът в родната му къща беше непоносим за него. Той се прости с баща си, който лежеше в тъмната кръчма и пъшкаше като ранен. „Прощавай, татко, и не се грижи много“, каза Павел с просълзени очи. „Ние няма да те оставим. Аз ще си дам оставката и ще се върна пак.“ Старецът заклати недоверчиво глава и не отговори нищо. Той се завърна към стената и пак застена. Петър, Петровица и децата изпратиха Павел до портата. Елка с Захаринчо вървяха последни. Когато Павел си взе с Богом и тръгна, тя заплака и сълзи обилно потекоха по страните й. „Де, не плачи, де! Не плачи!“ каза сухо Павел с видима неприятност. Той щипна по бузата детето си, качи се на коня, каза още един път с Богом и замина. След него се заклатушка на слабите си крака дядо Маргалак. Той тръгна пеш за гарата да върне коня. В къщата на гераците стана непоносимо и тежко. Като че не парите на стареца, а честта на целия дом беше открадната. Божан беше дал Петър и Павел в съд за побой. Той не бе ранен тежко, но лежеше още и се преструваше насмазан. Петър сам наглеждаше цялата работа. Старецът по цял ден стоеше в кръчмата си и никъде не излизаше. Вече нищо не го интересуваше. Той или лежеше със стенание на леглото си, или мълчаливо се разхождаше назад-напред из стаята, дълбоко замислен и помрачен от нещастие. И в тая мъничка пустиня шумът от неговите бавни, тежки и отмерени стъпки се носеше тайнствено и глухо. Нему се струваше, че някой дебнешком върви след него, и той се обръщаше плахо и бързо. Той не говореше с никого и за нищо. Вечер и на обед Елка идеше при него и му носеше храна като на затворник. Тя го състрадаваше дълбоко и често пъти искаше да го заговори, но той мълчеше. Веднъж тя изпрати при него Захаринчо. Понеже детето не можеше да отвори вратата да влезе, то почна да вика: „Дядо! Отвори ми, дядо!“ Старецът пусна внучето при себе си. Взема го на ръце и дълго го милва с увлажнели очи. Геракът, колкото повече мислеше, толкова повече се убеждаваше, че Божан е турил ръка на парите му. Но той знаеше коравото сърце на сина си и не вярваше, че ще му ги върне. Той реши да прокълне крадеца в черква, но когато поиска да каже това на попа, бащиното сърце се сви от болка и той скри мисълта си. Животът вкъщи беше непоносим. Подозрението и престъплението не можеха да живеят под един покрив. Вражда и обида пълнеха дома и тежаха на душите. Божаница и Петровица, които къщната работа туряше в близост, се гледаха като изконни врази. Те не позволяваха вече на децата си да се събират и играят заедно. Между тях се мяркаше Елка, като далечна сянка, като странно безтелесно видение, и мълчеше. Тя страдаше скрито и дълбоко. Вечер, когато всички заспиваха, тя отиваше в стаята на Йовка. Болната седеше на постелята си слаба, бледа, сякаш че хрупкото й тяло не беше в дрехите й. В стаята цареше тайнствен полумрак, беше тихо и чисто. До леглото на болната стоеше една зелена стомна. Нямаше нищо друго. В иконостаса мигаше кандило и тантелената сянка от отворената резбарска вратичка пред иконата покриваше почти половина стаята и трепкаше неспирно. През отворения прозорец се виждаше осветеният от месеца двор. Там всички предмети, заедно с техните неподвижни сенки, изглеждаха заспали. Виждаше се разтворената кола, изтърчащият наритли остен, стълбата, възправена възстряхата на сайванта, веячката, стожерът, големият бор, под който лежеше и сладко преживяше биволицата. Елка сядаше тихо до болната, милваше нежно бледото й лице и казваше:
Днес изглеждаш по-добре, сестрице. Йовка се усмихваше като пред някое свето видение. Погледът й оставяше неподвижен срещу мътния прозорец. Днес мама пак ти се кара, казваше виновно тя. Нищо, нищо. Аз не й се сърдя, отговаряше Елка. Какво приказват, Стрино? Наистина ли татко е взел парите на дядо? Питаше Йовка и поглеждаше плахо настрани. Душата й се пълнеше с непонятен страх. Дрънкат си хората. Нямат грях пред Бога. Двете дълго мълчаха, потънали всяка в своите самотни нерадостни мисли. После се прегръщаха и плачеха. Плачеха тихо, с горещи сълзи, облегчаващи и сладки. Старият герак виждаше, че съвместният живот вкъщи е невъзможен и реши да раздели синовете си. След жътва той повика по-първите хора и най-напред разделиха снопите поравно на 4 дяла. Един за Божан, друг за Петър, трети за Павел, а четвърти за него самия. Така той раздели и двора. За нивите и ливадите хвърлиха жребии. Къщата, която бе голяма и имаше от 2 страни стълби, той прегради на 2. Едната половина за Божан, другата за Петър. За себе си стария взема кръчмата с припадащия се към нея двор, при който присъедини и двора на Павел. Елка и Захаринчо той взема при себе си. Дълбата бе справедлива. Тя не породи у никого недоволство. Божан още на другия ден отдели с плет своя двор, бързо направи харман и си хвана ратай. Той бе щастлив и доволен. Беше постигнал своите въжделения. Той цял ден ходеше гологлав из двора, измерваше, даваше заповеди и гълчеше високо на жена си и на децата си. Хората минаваха по пътя, спираха се, поглеждаха и казваха: от сега нататък той ще царува, другите ще робуват. Божан вървеше и сипваше житото в хамбара си с една трескава алчност и ненаситност. Той събираше класовете закачени по плета и зърната паднали на земята. Гонеше с псовни врабците, които страхливо се застъпваха за своя мъничък дял. Той пъдеше с викове и попражника лугерите и просяците, които идеха с благословия за шепа жито. Сега по харман, когато Бог толкова изобилно го сипеше и дълго не можеше да го успокои, като че бяха го нападнали разбойници. Вечер той седеше самичък вкъщи и при светлината на огъня правеше нескончаеми сметки с голям дюлгерски молив и се озърташе да го не види някой. Божан не излизаше никъде и се боеше да похарчи 5 пари за нещо. Той събираше яйцата по полозите и в празник киснеше вкъщи като в засада и чакаше да чуе вика на Моше кокошкара и да му ги продаде. Той се пазареше дълго с него, караше се, сърдеше се и след като получеше парите, броеше ги с треперещи ръце 3-4 пъти, да не би да са го излъгали. Неговото скъперничество стана пословично. Селяните почнаха да разправят всевъзможни истории. Ило търси опашката се кълнеше, че видял как Божан събрал няколко динени кори, хвърлени на пътя, и лако му изял остатъка по тях, като ги изтъргал тънко с нощчето си. На Петър му беше мъчно. На своето ново собствено огнище той погледна без ищах. Неговото сърце се изпълни с безсилна завист към Божан. Едно време, когато мислеше, че ще падне и в неговата ръка нещо от приказните пари на баща му, на широката му душа не тежаха грижи и той беше спокоен. Но сега той имаше само земя, широка и корава земя, с която трябваше да се бори. Труд и нищо друго. Но неговото сърце беше леко, птичо сърце. Той обичаше да живее тъй само по себе си. Трудът го плашеше. Той гледаше тая обширна буренлива земя, облещена към небето за благодат, и мислите му се носеха над нея черни и нерадостни като орляк врани. Той почна да мечтае и да пие. Мечтите убиха волята му за работа. Пиянството го огнетяваше. Жена му ходеше да го търси по кръчмите, тътреше го вкъщи,
Сърдеше се и го кълнеше люто. Хората се подсмихваха и шегуваха над нейното нещастие, а тя се оправдаваше като виновна. Махаше силно с ръце, като се обръщаше към всички и говореше високо. Не може така. Всичко на моите ръце оставил. Няма кой да ми помага. Децата са слаби. Не ги бива за никаква работа.